Ремонтните дейности ще започнат в първите топли дни с полагане на бордюри и тротуарни настилки. В момента се правят измервания на участъците, които се нуждаят от укрепване по булевард Добруджа и улица Никола Петков, съобщи кметът Йордан Йорданов. Първите 8 улици, които ще рехабилитираме и започваме през, може би, следващите топли дни. Булевард Добруджа, Никола Петков, Кирил Методи, Максим Горки, Георги Кирков, Теменуга, Детелина и така нататък. Предвидено е благоустрояване на 11 000 квадратни метра междублокови пространства. Едновременно с това ще бъде изградено 7 км и половина ново улично осветление. Като уточнение правим, че улиците, където съществува такова, примерно на Кирил и Методи, там уличното осветление се захранва с въздушни кабели и тези въздушни кабели ще бъдат свалени под земята. Рехабилитацията трябва да завърши през лятото. Около 11 милиона лева ще струва обновяването, което ще се извърши по програмите Региони в растеж и за трансгранично сътрудничество. Това са само първите мащабни ремонти за годината, подчерта кметът Йорданов и съобщи, че на следващата сесия на Общински съвет заедно с бюджета ще бъде предложен втори списък на улици за преасфалтиране.